Добър ден в днешното ни шоу Риболов и лов. Днеска ще говорим малко за рибата, а после и за лова. Така, колегата... Аз съм Куркурков. Куркурков, аз съм Тъпчо Тъпчев от Тъпченица. Куре, кажи какво ще кажеш специално за рибата според тебе. За риболов нещо време, като сега се ходи с въдица. Да, въдицата е много важна за риболова, а също така и какво още трябва да имаме според теб? Пърт. Да, и прът. Явно въдица и прът. А пръта за какво ни е, бе? Нали въдицата ни с нея ще убивам пръта? На пърта трябва да сложим макарата. Да, значи разбрахме до сега. Значи за да ходите до рибата, де факто първо отидете до реката, тъй като трябва да фащим и риба. Значи първо с въдица, прът и макара. Това е. За какво ти е въдица? Ами... за риба? Нали имаш пърт и макара? Прав си. Ами не знам, няма осветли от този въпрос. Та викаш имаме вече пърт, няма значение, имаме вече там такъмите, отиваме там. Окей. Ама ти идиоти. Добре, отиваме на реката. Отиваме на реката, как сме стигнали не знаем, обаче сме стигнали. Така. Де факто казано. Куре, нашия колега, моя колега Куре Куров. Сега Тъпчо Тъпко. Да, моето име е Тъпчо Тъпчов от Тъпчевица. Куре, хората искат да чуят как се лови риба. Така, нека бъде малко по-професионалисти. Дай да дочек. Ти го прави. Чакай бе, не Куре! Не Куре! Продължаваме да снимаме. В ефир сме все пак. Та отиваме на риба с нашите въдици и тамаками. Първата работа е какво? Чакай малко. Тъпчо, в момента, че не бях докарано, като вземеш... Чакай, та фани малко камерата, че не те вижда торта. Като вземеш... Вчера си прекалил с алкохола, нали? Не. Вино. А, вино, то той не е алкохол, да, вярно. Да. Значи, като вземеш пърт, като имаш макара, като имаш, трябва да имаш и коса. Разбрахте ли? Трябва на коса за какво ли на коса между другото? Да го сложим на макарата. Добре, ама след като сложим на макарата, какво правим? Ще фърляме. Кое? Макарата и коса, ама и пръта? Не. Къде ги фърляме? Какво правим? Не, портфела. Портфела ли? У магазина де. Аха, сещам се. Аха. Вържиш, хъп! И фащаш. Добре, Куре, чакай сега. Ами... Хората ни интересуват как да фаним рибичка. Хубава риба, голяма. Хора, слушате ли? Господин Куре ще ви каже за какво става въпрос. Господин Тъпчо, много ви благодаря. Добра компания, добра съседниците. Да, господин Куре. Де факто казано, отивате най-близкия магазин. Чакай, Куре, чакай. Ти беше виненка, спасихте от една виненка. Продължи. Виненките, какво фачат покрай тези виненки? Живота да. Та, фърляш, стигаме да фърляш. Имате пърт. Да. Макара. Точно така. Коса. Да, важен е. Добре, стане нещо добре. Чакай, господин Куре, не ни ли трябва онова, дето като фърляш в водата и то стои там и се гърчи и рибата го вижда и иска да го изяде. Какво беше това? Хуй. Хуй. На какво? На стръв. Трябва ни стръв, бе, господин Куре. Да, стръв. Разбрахте ли? Значи, драги слушатели, стигаме до стръвта. Много е важно. Господин Куре ще ви каже за какво става въпрос. Де факто казано, трябва да имате и олово. Добре, нали вече го потопихме вече. Ти оня акумулатор носиш го. Да. Ще го топим. Целият акумулатор? Ще го топим. Че ако ударим някой с него, някой гмуркач. Не, ще убиеме рибата. Добре, хубаво, хайде. Каква риба мога фаним на акумулатор?
Чак си повярвам. Чак си повярвам. Чак си повярвам. Каква риба му да правим на акумулатор? Sad ne znam някой автобус, не знам пожара. Не става човек. Века не мога да разви. Как се така живите? За кубици не стави. Ама и не се получи. Хареса ми. Чай, иска да видя за какво сме направили човек.